24-я ден от юни Православната църква прославя рождението на Свети Йоан, кръстителят на Исус Христос. Сред народа празника е популярен с името Еньо ден. Рождението на Йоан Кръстител църквата възпява на 24 юни. Това рождение е подсказано свише. Родителите на Йоан, Захари и Елисавета били на преклонна възраст, когато получили вест, че ще се здобият със син. Ангел Гавриил възвестил на Захари не само това, че ще му се роди син, но и че той ще бъде велик светец и предтеча на изкупителя на човечеството. Скоро Елисавета заченала. На осмия ден след раждането трябвало да дадат име на младенеца. Нарекли го Йоан. Така чудното раждане на Спасителя на света се предшества от чудното раждане на предтечата. Пророче и предтечо на Христовото пришествие, ние, които с обич те почитаме, недоумяваме как достойно да те възхвалим, защото неплодството на родилката разреши и отческото безгласие. А със славното и честно Твое рождение се проповядва на света въплъщението на Сина Божий. Йоан се ражда само няколко месеца преди Исус Христос, за да прокара пътя на Неговото учение сред юдейския народ. Той пръв започнал покръстването на юдеите във водите на река Йордан. Добра среща, скъпи приятели! До тук, в Да сме живи, да сме здрави, ви разказахме за чудното зачеване и рождение на Свети Йоан Предтеча и Исусов Кръстител. Ако искате да научите и какви са народните традиции, свързани с 24 юни Еньов ден, останете с предаването ни до края. Първото, което трябва да научим за Еньов ден, са неговите многобройни названия. Чуйте само – Янов ден, Иван Билобер, Иван ден, Драгайка. С Драгайка ще стартира народната част от днешното издание на Да сме живи, да сме здрави.
24 юни Еньов ден народът ни свързва със Слънцето. Според народните представи на този ден Слънцето започва бавно да умира. Това означава, че годишното време поема своя път към зимата. Ето защо не бива да се учудваме от израза «Еньо си наметна кожуха да върви за сняг». На мен лично по-интересно ми е едно друго вярване. Според него, ако някой види рано сутринта на Еньов ден окъпалото се в жива вода, играещо и трептящо слънце, ще бъде здрав през цялата година. Какво по-хубаво от здравето? Поздравявам ви с тази слънчева песен! Подготвяйки днешното предаване, си припомних онази позабравена легенда за създаването на България. Бих искала да я припомня, приятели, и на вас. Според легендата, когато Бог решил да раздава земя на отделните народи, българинът работил на нивата и затова отишъл последен за своя дял. Но Господ вече бил раздал цялата земя. Замислил се какво да му даде. Не му останало вече нищо. Тъй като българинът бил известен със своята пословична доброта, скромност и трудолюбие, Господ решил да му подари част от своята земя. А това бил раят. И наистина, можем ли да отречем, че нашата родина е кътча от рая? Имаме толкова богата и красива природа. Разнообразието на природните ни дадености в голяма степен свързваме с разнообразието на билките. България е благословена с лековите трави. Ние имаме над 650 вида билки. Те са известни на хората още от древни времена. В тях тече живителният сок на земята ни и енергията на слънцето.
Ето защо не случайно народът ни ги възпява в песните си от векове. Срещу Еньов ден, в нощта на умиращото и раждащото се слънце, билките имат най-голяма лечебна сила. Затова на Еньов ден, рано сутринта, моми и жени, врачки и баячки, народни лечители и знахари берат билки, които използват за леки магии през цялата година. Днес да сме живи, да сме здрави, вече стана дума, че според народното вярване на Еньов ден билките са най-лековити. Но това съвсем не е всичко. Магическа сила придобиват и водите. Според вярванията, водата в реките и кладенците на този ден е лечебна, защото слънцето се окъпало в нея. В някои краища на България хората вярват дори в лечебната сила, дори на Еньовската руса. Еньов ден е ден, който разделя годината на две. На 24 юни денят е най-дълъг, а нощта най-къса. Затова от стари времена Еньов ден е повратна точка в празничния календар. Денят е много удобен за гадаене. Изпълнява се така наречения обичай Еньова буля.
кафе обукрихме и танц му изиграхме. Сега да пренощува по звездите, пък утре... Утре съдбата ще покаже. Thank you.
Ние участваме за първи път и си мисля, че това няма да ни е последното участие, тъй като останахме с прекалено хубави спомени, много топло посрещане от ваша страна на организаторите и много красиви спомени от сцената. Предварителния разговор уточнихте, че всяка е поела различна роля. Вие ръководите певиците, вие танцовия състав. Да започнем от певческата група. Каква е нейната история? Певческата група е създадена през 1990 година. Тогава в читалището в село Дончево се постави началото на автентичния фолклор. До тогава обработени танци, танцов състав, обработен фолклор. Позволявате ли си намеса в тези песни при поднасянето им на сцена? По някакъв начин променяте ли ги? Не си позволяваме да променяме песните. Това си е автентичния фолклор. Това, което са пяли те на Мегдана, на хорото, са пяли и са играли на времето това. Какво е най-важното при изпълняването на една автентична песен? За какво най-много трябва да се внимава? Най-много трябва да се внимава за текста. Има диалектни думи, които трябва да се изпълняват така, както на времето са се пяли, не да се променят. Тогава се изгубва смисъла на песента и се променя целият текст. Младите, как успяхте да ги съберете, да ги мотивирате и дори да ги накарате да изпълняват заедно своята програма с по-възрастния състав? През годините в танцовия състав се е предавало като нещо наследствено от поколение на поколение. Децата са ходили с бабите си по концерти, по събори, оттам се запалват за фолклора. Те стават танцори в танцовия състав и така през годините също има приемственост и при танцовия състав. Минута ще отделим и за рубриката Народна загадка. Припомням ви, въпросът ни е за 6-я месец от годината. През кой период се позволява венчавка в църква? А. През великите, богородичните и коледните пости. Б. Срещу неделя, срещу 12-те господски и богородични празници и срещу дните отсичане главата на свети Йоан Кръстител и въздвижение на светия кръст Господен. В. През останалите дни от годината. Отговорите ви очаквам на адрес град Велико Търново, пощенски код 5004, пощенска кутия 27, за да сме живи да сме здрави, както и на телефон 062 62 34 64 или на имейла на предаването. Да, долна черта сме, долна черта живи, долна черта и долна черта здрави, @abv.bg. Срок за отговор имате до края на юни. И на Еньов ден има именици. Това са всички с имената Яна, Янко, Еньо. Поздравяваме ви с специална песен. Следващото издание на Да сме живи, да сме здрави, приятели, можете да гледате на 29 юни, когато е Петров ден. До среща тогава!